проблемы в работе, несчастье в любви, заботы с детьми или невозможность иметь детей. Мы боремся каждый день, но все-таки не все получается. Прежде чем воспринять себя неудачниками, нам надо проверить, не вызвано ли это влиянием внешней негативной энергии. Как же это понять? Първият признак. Влошаване се настроението, спираме да се радваме. Всичко започва да ни дразни, ние не искаме да общуваме с хората и това са признаците на депресия. Признаки депрессии. Олег Лавмыкин, потомственный врач, один из самых близких учеников Нарзакарима Нарбекова, пишет и сам иллюстрирует свои книги. Способы энергетической и психологической защиты, более высокий уровень жизни и достижение полного счастья. Все это Олег Дмитриевич открывает в индотибетской системе саморазвития человека Жимлам. Зачем же нам нужна энергетическая защита? Необходимостта от психоенергийната защита се поражда от факта, че хората спряха да се обичат един друг и започнаха да се ненавиждат. Те имат силно желание да притежават пари, хората воюват помежду си, особено жените, които воюват за мъже, за имущество, и поради тази причина енергийната защита е толкова важна. Нашата душа започва да страда и ние се разболяваме. Яблоки из Чернобыля радиоактивные. Почему ты так говоришь? Никто же не купит. А не скажи, покупают. Кто для тещи, кто для зятя. Най-често, когато въздействието тепърва е започнало, при човека се разрушава нервната система, покачва се неговата раздразнителност и постоянно изпада в състояние на умора, главоболие. По правило това се случва при честите повторения. Бывает постоянно повторяющийся. Если ваш шеф часто повторяет, что вы делаете все неправильно, и он всегда вами недоволен, то что бы вы ни делали, заболевания начинают проникать все глубже и глубже. Първото въздействие е върху нервната система, второто върху жлезите с вътрешна секреция, хипофиза, щитовидната жлеза, тимус, панкреаса, половите жлези. И при организма се развива дисфункция на жлезите. Най-разпространеният вариант са женските обиди. Женската обида води до проблеми с щитовидната жлеза. Това е често разпространен проблем. Ако човек силно завижда, той започва да има проблеми с стомаха, гастрит, язва, проблеми с панкреаса. Талисманы, амулеты, красные нитки — все это мы называем бабушкиными сказками. Однако, чего же мы не знаем? Това, което хората в продължение на 1000 години са използвали, получавали съзнание от предците си, всичко това е истина и работи. Единственият ни проблем е, че сме изгубили тази връзка с предците си, с природата, не слушаме тялото си. Не слушаем свое тело. Давайте рассмотрим, например, женский национальный костюм. У этого наряда есть цель — защитить женщину от энергетического воздействия. Он защищает щитовидную железу, сердце. В нем нет ничего случайного. Древние люди не делали что-то только ради красоты. Все практично и имеет свою функцию. Мы сегодня отвергаем это, потому что легче просто хорошо отдохнуть. Или пойти на концерт нашего любимого певца. Като пляскаме с ръце, когато приветстваме някой изпълнител, създаваме енергийно въздействие върху него. Ние взимаме енергията, после правим така и я отправяме към изпълнителя. Той излиза на сцената и хиляди хора изпращат енергията си, той я приема и казва: „Здравейте!“ А ние го храним енергийно по този начин. Няма никаква фантастика, а само енергийна работа. Древните много добре са го знаели. Древние очень хорошо это все знали. И вот главный вопрос. Как защитить себя от негативной энергии? Я советую 3 вещи. Съветвам 3 неща, които ще бъдат за вас много полезни. Първото е написано в древните книги.
Препоръчва се таинството. Не бива да се показва пред хората, че всичко при теб е добре, че си красив, че си богат, че имаш красиви деца. Всички ще ви завиждат, а детето ви ще боледува. Затова в древността на лицата са правили рисунки, за да разсейват погледа на другия човек от хубавите очи, красивите черти на лицето. Второто нещо, което препоръчвам, е да правите профилактика. Не трябва да чакате да ви ударят енергийно и тогава да търсите кой център са ви засегнали. Хубаво е да се пречиствате и да ставате силни. Това се получава с помощта на гимнастика, общуване с природата, пречистване чрез природни енергии, като огън, въздух и земя. И по принцип това е достатъчно, за да бъде един човек пречистен. Третото, което ви съветвам, е да бъдете винаги в добро настроение и да се отнасяте към този свят с малко хумор. Ако сте весел и позитивен, танцувате. Негативната емоция отскача от вас, като топче от стена и нищо не може да ви навреди. Най-важното обаче е молитвата. Ако човек много се моли и вижда в това практична полза, тези човешки емоции никога няма да му навредят. Если вы не сделали защиту и на вас уже есть негативное воздействие, вам надо в первую очередь узнать, в какой центр нанесен удар. У человека есть 7 энергетических центров, чакр. Каждый центр отвечает за конкретные органы человеческого тела и за конкретные эмоции. И в зависимости от того, на какой энергетический центр была атака, соответствующая положительная эмоция исчезает. Ако е произведен удара върху слънчевия сплит, човека става зъл, нетърпелив, от него си тръгва късмета, той престава да бъде успешен в бизнеса, в семейството, започват стомашни болки. Ако предположим, че е направен удар върху този център, характерът на човека се променя, той става потаен, спира да общува. Човек също така може сам да се атакува и да си навреди сам. Затова, защото е видял нещо лошо, помислил е за нещо лошо, иска нещо да оправи, но не може. Тогава той губи настроение и започва сам себе си отвътре да разрушава. Затова трябва да се обичаме и да обичаме хората около нас. Така се построява основната защита. Когда мы знаем, в какой центр нанесен удар, его надо очистить специальными практиками при помощи природных стихий, чаще огнем. Как это происходит? Човекът ляга и върху този център се поставя свещ и той започва да се моли да бъде пречистен. Свещта дава много енергия и изгаря всичката негативна сила и по този начин се пречиства. Другият начин е чрез водата, като се поливате с вода или си правите контрастен душ, студено и топло и така нататък. Най-добре е да правите 3 цикъла, като това можете да правите сутрин, защото след сън ви трябва бодрост и сила, и вечер, защото през деня събираме много отрицателна енергия. Когато правите контрастен душ, кръвоносните съдове се разширяват и се свиват, като по този начин те отблъскат всичко негативно от вас. Третий способ при помощи земли. Нужно встать босыми ногами на землю, коснуться ее руками, и все, что у вас накопилось, начинает уходить. Първо трябва да наблюдавате, някой да не ограничава вашата свобода. Всяко енергийно въздействие има цел. Първата цел е да потисне вашата воля и да наложи чужда воля. Агресия, аз искам, а какво ти искаш не е важно. Аз съм главен и ще те смачкам. И това се изразява в това, че вашето чувство на свобода за достоинство започва да намалява. Затова не бива да позволявате на някой да посяга върху вашата свобода и достоинство. Если вы почувствуете подобную атаку, сторонитесь и избегайте общения с человеком, который вас атакует. Или же ответьте ему юмором. Когато човек се смее, той не може да се ядосва, но на това той трябва да се учи. Этому надо обучаться. Поэтому выучите 100 масок и используйте их при каждой возможности. Всегда есть способ защититься.